Здравейте, Motorheads! Пак сме в храма на обречените. Така, днеска не е храма на обречените. Днеска е храма на възкръсналите. Неделя. Кое в България? Великден! 5 май. Такова се пада. Както и да е, тук те беше миналата седмица. Гониха зайци. За кой гонят тези зайци? Аз не знам, а това е положението. Търсят ли и гонят ли и как зайците снасят яйца, също не ми е ясно. Няма значение, всеки си има неговите работи. И така. Да ви нахвърлям набързо за какво става въпрос тази неделя. Да, на някой в главата ми вече, този пак ще говори за лагер на трипътниците. Няма, тази седмица няма лагер на трипътниците, обещавам. Така, първото нещо е къде? Едно джиксърче. Що не захвъртим камерата? Тана! Има едно хубаво джиксърче. Джиксърчето е за две гуми, за едни семеринги, за едни задни накладки и за една смазка на веригата, почистване и смазване на веригата. После имаме едно ТВ. Не ще да пали, тук ще направим едно карбураторче. Много хубаво моторче. С дебела тула гума. Както и да е. Няма значение да вкараме малко олдскул. Я стана голям американец. Тук така имаме едно CBR или какво е това? CB. Добре, CB е същата работа. И това е за... Също е за... смяна семерингите. Обаче, имаме една изненада за вас. Сега ще кажете, това глупо си е измислил пак, нещастине. Ще да завъртим камерата сега. Ето така, да се насочим точно. И изненадата е, ето това нещо. Робокоп. Робокоп Yamaha Niken GT. Много рядко творение. Даже и за тукашните ширини. Готин двигател са сложили. 3 цилиндров, 10 кубика. По мое мнение, един от най-хубавите двигателчета на Yamaha, дет можаха да измислят последните години. Те си го имат отдавна този 3 цилиндровия. На времето беше на сноубили, беше на най-различни работи. Но в момента почнаха да ги слагат на мотоциклети. Какво имаме тук? Имаме по един дисков апарат. Имаме два кола от едната страна. И съответно имаме два кола от другата страна. Значи при няколко години беше дошло едно Piaggio. Такъв буклук няма с три колета. Това нещо изненадващо е много добро. Казвам много добро. На 30-40 км в час това нещо се движи като обикновен мотор. Даже ако не знаеш, че се качил на такова с две колета отпред, няма да разбереш, че караш мотор от този тип. Ниска скорост, не знам, сигурно някои хора се чувстват малко по-сигурни, защото не могат да вземат завоищата с ниска скорост, трябва да ни паднат. Аз не го почувствах това нещо вчера, като се повозих малко на него. Да кажеш, че лягаш, аз не съм карач да мога да лягам с такова нещо, като се имам преди, че не съм го тествал на такъв тип каране. Свети Петко е монтьор. Той е един монтьор, пишма монтьор, ама няма значение. За тукашните условия влизаме в картинката. Както и да е. Нямаме кой знае какво да правим. Поне лесна ни е работа. То не че е много сложно цялото нещо, ама имаме да сменим 3 гуми. Да, 3 са. И на отпред. Две отпред и на отзад. Както и да е. И така, хора. Той днеска ще е изненада, малко по-различно. И това е. Най-вероятно ще му сложим заглавие на видеото закачащо. Не, че някой ще го гледа, дето повече от 20 човека не гледат, ама няма значение. Хубаво моторче. Мен ми хареса. Изненада ма. С движение управление. Тъй, стига съм го обикалял.
Няма значение. Къде са ми другите моторчета. Мятам си се, че стана колко са стана. Пак съм закъснял. Нищо, то днеска неделя. На църква може и да закъснеш като идваш. Да отпразнуваме Велик ден, без яйца и без козунак. Така е. Някой щукне яйцата вместо мене. И тъй. Айде хора. Имаме яйца. Ето ги на. Ето ги. Американска закуска. Сготвена от бай шеф. Яйчица с беконче. Демек сланина, разбирайте. Той то. Къде ми великият ден е готов. Ще едем малко сладък хляб. Той то. Той без ти сладък хляба тук. Хора, стига съм разсил мозък да се мятам, защото мене чака. Чао, стига другата седмица, ако има така. Всеки път те ще казвам, защото вече не знам каква изненада ма чака. Бай бе.